Излизай! Вън! Вън! 2, 3, старт! Старт! Ръд! Не! Не, падна. 2, 3, старт! Минчо, не играеш правилно. Трябва да тръгнеш леко назад. Зад, нали? Не знам. Готови ли сте, Тихо? 2, 3, старт! Мамо! Защо не дига ръката, бе? Човек не вижда нищо пред него, няма нищо. Май ще имат равен. Равен ще. Чакайте, имаме минута и 30. Минута и 30. Какво, що не бързаш по дяволите? Зъбните колелаха ми се цепаха малко по-често, бе. Може ли? На колко процента си види? Моля те, не излизай, моля те, брат. Режи! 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 Don't give up! Don't give up! Che saliamo? Sash sbrag. 1, 2, 3, старт! Защо се пушата? Едно, стига не, камене! Един срещу друг трасне. Добре, Дарек, как искаш да е? 1, 2, 3, старт! Рота! Какво това са? Добре, тихо. Да ли сме? Чакай. Направя колелце. Дай. 1, 2, 3, старт! Спри, моля те, спри, брат. Сни го по-рано! Не може. 1, 2, 3, старт!